Здравей, жребецо. Липсват ли ти? Какво правиш тук? Носи ти подарък. Искаш ли да го разопаковаш? Супер! А тая коя е? Не, Ивана! Май моментът не е подходящ. Мислиш ли? Как изобщо ме намери? Не беше изобщо трудно да ти кажа. И виждаш, че вече е променен. Добър ден! Добър ден. Добър ден. Да? Пепи тук ли? Променен, казваш. Не, за жалост, току-що тръгна, изпуснахте го. Така за 5 минутки. Исках нещо да ми оправи, ама не си вдига телефона и помислех, че може би ще е тук. Вие, между другото, доволни ли сте от обекта, който ви осигурих? С лупа да го бяхме търсили, нямаше да го намерим. Да. И той ще се връща или... По-скоро не. Обаче мога да ви дам неговия нов адрес. Янко Сакъзов, номер 1, етаж 1. Аз не искам да го притеснявам. Напротив, за него ще е толкова приятно да го изненадат. Как казахте, Янко Сакъзов, 21? Едно. Добре, виж, вземи си тази дрежка и просто тръгни, моля те. Тръгни сега. Давай, тръгвай. Чао!